Тук няма KFC между другото. Това е една кутия. Какво става, маняци? Най-накрая пътуваме към Резово. В момента сме някъде след Созопол. Най-накрая, брат, заминавам. Толкова много отлагане, толкова много нещо. Формата на тия клипове ще е малко по-различен, но сега пътуваме. И да, като си намеря някакво местенце там, ще се включа пак да ви го покажа. Предполагам, че е някъде пред морето, ма ще видим. Нямам идея как е в Резово, нямам идея какво се случва. Имам супер много вода, супер много храна. Би трябвало да не ми липсва нищо. Не изглежда зле. Имаше много водорасли, виждаха се отгоре и много пари. Ама сега ще го пробваме. Много е яко. Много е яко. Имаше някакви рибоци, те избягаха. Водата е супер чиста. Наистина. И какво? Там това трябва да е Турция, така ли? Еба си якото. Седнах тук на едно ресторанче. Си поръчах една тарелка цаца и една биричка. Че е много жега. Тук е уникална гледка на тази маса. И зад мен има един голям рак. Тей го. Тая вечер поне със сигурност ще остана тук. Даже и не знам, мисля да спа на паркинга, на който съм паркирал в момента. Равен е, спокойно.
Обратно в буса сме. Това, което ще направим сега е... Ще отида до един магазин, който уж работи до 9. Изглежда много готин на Google Maps, надявам се още да съществува. Но преди това ще пробвам да се измия малко, като или ще сложа тук тубата отгоре, или просто ще наливам в шише и ще се поливам отгоре, което мисля, че ще е достатъчно за сега. Просто тубата е хипер тежка и за да я кача отгоре е много трудно. Много трудно става качването. Е, тук е така горе да я сложа да се измия или даже отстрани да я сложа да се измия. Сега ще направим това. След което ще отидем до магазина, ще се върна, ще се направя паста някаква най-вероятно. Тук гледам, че е паднала една дъскичка и нямам идея къде. Сега ще преценя дали да го снимам цялото това нещо. В момента съм отгоре на буса, понеже нататък имаме залез, а нататък зад мен, ако се вижда луната, смятам да я снимам, понеже имам най-накрая взех фотоапарата на приятелката ми, който е брутален, има мега зум и мога да я снимам точно перфектно както е в момента, така че това ще направим сега и ще ви покажа снимките. Брутални станаха. В момента си гледам процента на батерията, купих си някакви third party батерии за тази камера новата и въобще не държат, ма някак каза, че мега много държали. Наших съм май с 80 лева, защото почна на 81%, снимал съм около 2-3 минути и в момента е на 60%, което е мега тъжно, мега тъжно. Все някакви такива прости. Между другото, за предната камера си бях взел батерии, които са third party и държаха повече от оригиналните. Те са някакви пълни ментета. Тя свършва мега бързо, маняк. Тя пада по-бързо от на iPhone с 50% хилт на батерията. Между другото, няма да правя паста. Имам мини плъшки кифтета с някаква доматена мандичка, такава готина и ще хапна нея. Но да, сега ще поседим тук, ще си погледаме залеза, послушаме малко музичка и още после може би ще си пусна някакво филмче. Това е вечерята. Имам един брутален пудинг за десерт. И съм мега гладен, така че ще нападам. Какво правиш ти, бе? Искаш да влезеш в буса? Не. Става лица. Часът е 9:36. Аз тък му обработих клипа. Ще го експортна и най-вероятно ще си лягам. Да заспивам едва ли, но ще си легна и няма да разпъвам леглото, понеже някак си така се усеща, че има повече пространство. Пък всъщност леглото в неразпънато положение е мега добре за сам човек. Около 80 санта трябва да е. Което не е вау, но не е и слабо. За мен е достатъчно, така че няма проблем с това. Днеска беше много странен ден, наистина. Плана за следващата дестинация ще го правим утре, т.е. следващия клип за вас, който най-вероятно ще бъде качен след. Не утре, а в други ден, на деня, в който гледате клипа. Така че да, благодаря ви, че бяхте с мен в този клип. Ако искате да подкрепите акаунта, ударете един лайк, абонирайте се, ако не сте се, за да следите тази готина поредица и бъдещите видеа. Peace out!